Да, какво? Криска, я докато Денис се прави. Влизай от ляво. Да не се бави. Ела, виж къде е човека на тебе. Да, къде е. Ти в игра ли си? В игра ли си вътре ли? На терена ли си? Това, братаря! Братаря! Боби! Ти също! Ами, обяснявам ли ви да стане там по грабо? Косо, айде назад! Косо за тебе! Ама, а така! Ти си, Сашко! Крис, ти си! Добре ли си? Ей, Ване, пробай удар! Добре, Ванка! Не, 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 внимател, момчета! Сашо, взимай нас! Криш, той си на место! Иван потъча! Напред! Дай, Иване! Косо, мина! Косо, удар! Браво, Косо! Сашко, ти! Ето! Дадай хората! Давай! Косо, ти си! Нищо, давай, давай, давай! Сашко, айде, давай, давай! Косо, давай! Сашко, за тебе! Иване, би! Иване, би! Иване, би! Айде, Крис! Дай, Марс! Крис, настрани! Добра! Косо, айде, човек! Крис, така се изглоби, там стой! Ето ти го девети номер, бе, Марти! Крис, пробай!
Назад! Иване, назад! Иване, пред топ! Скоси назад, Саша, назад! Мартине! Криш, назад, бързо! Ще ме погледнете ли с Коси? Се ориентирате ли най-накрая? Иване, биеш! Тони! Марти! Тръгвай напред! Така, ето го Иван! Сашо! Добре, добре, добре! Иванка по-бързо работи с топката! Зад него де! Саше! Дени горе с глава! Иване, тръпни се, защото ще обратен тъч, какво говорихме на тренера. От него. Добра, Косио. Айде, Сашо! Айде, Сашо! Макай. Крис, той така до него, че не знаеш. Някой да му я иска. Браво, Саше. Браво, Саше. Сега, Косио. Ама не така, Ленка, остър пас. Айде, Иване, гони! Не, Иване, стоя, стоя, куфо стоя. Тя ли отваря, бе, момче? Отваря, пак ли стоя? Една минута се развиш. Косио, Иване, се стои пред топ. Косио. Косио, гляди от това мисче да си изпълнява. Пис! Тръпни две крачка назад. Аре бе, Марти, отиди някъде с крива. Банка, вместо ние да вземем топката, ние им правим фалко спред човека. Така стоиш. Ето я. Двойно с Иван. Дай бе пак. Добра! Напред, но е дай. Край нямат. Зад и зад него е Марти, бе, зад него е Марти. Иване, тръгай към Сашо! Марка я. Ти игра. Айде, по-дечко се ориентирай. Банката, Косио. Айде, Саше! Хвани си хората. Марти, близко до него. Близко Сашо, до него! Браво, Сашко! Сашо, хора! Косио, айде! Косио, пак така! Косио, не, дръпнете се назад на бялата линия! Косио! Ето ти го там, човека! Внимай да няма къса, като говоря! Крис, биеш! Сашо, веднага гърба на Крис! Давай, горе! Браво, Крис! Браво, Крис! Да търпе на месо! Търпе на месо! Охрената спри! Внимавай да не минавам с теб! Стихи, Косио! Браво, Косо, путе напред сам! Сам един, един! Бързо! Трехто вече! Не, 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 без тригощи! Бава сте вътре! Иване, удар! Арто, по го бори? Добре, Ванка, Ванка, по-бързичко! Иване, тръгай путача! Косо средата! И два! Не, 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 Арто, част ми от къде ти падна! Ничо, не се изпърлете! Ляв! Играй! Пиха, хубав удар! Макаш! Ванка, обърни си бие с ляв крак! Айде бе, трябва ли пак да викаме, Марти? Хванете хора, бе! Ванката! Пак нищо не пазиш! Коси, пробвай! Добре! Добре, дай на место, айде пак! Ванка... От коя страна трябва да пазиш? Чувай удари, трябва да вкарва, бе! Трябва да вкарва, бе! Питам! Браво, Саше! Иване удар! Коси, не си ме въртал, ама... Смяна, идвай тук! Коси, искай в страната! Ако и ти така му се разпознат. Смяна само и чак сигнал. Айде, Косио! Сядай долу. Идва, Косио! Давай! Това не искай! Нищо, дай назад! Давай, ела си играй! Косио, нищо, дай назад! Здраво! Не си пречете двамата! Стига на джасак тебе! Стига на джасак тебе! Саше, ето го! Хоп! Хоп! Саше, още! Върни сега, Мартине! Сам, сам! Един да остане, бе, сега какво правим, бе! Айде, Марен, на крак! Преми към топката, ей! Стане страшно по малко. Кала, моля те, ела си играем дясно, пък ти го скатил сръг. Иван, обръщи се, удар! Вие не знаете... Удар! Удар! Долу я свали, долу си по-силен. Не ми шунглирай там. Пак! Браво, Саше! Дай назад! Косио! Говорили сме го това нещо. Оставям че. Ставаш ти ще така. Давай. Ставаш ти ще така. Не, по назад. Нищо е, така ще е. Ако мислите, че лески си вие са основки, няма да... Сашо, внимавай. Скала, и на теб го казвам, и на Мартин го казвам. Раздвижете се да искате тая топка. Само с блъскането няма да стане. Косио, хайде. Банка, тръгвай по тъча. Тръгвай, тръгвай. Долу я свали! Край. Долу, долу, Саша, припряли сме нещо. Вие се криете... Вие водите.
защита. Ще помагате. Тяхна е. Чиста зад на центъра на бялата линия. Саш, успокойте се, вие водите. Внимавай ръцете, внимавай ръцете, пет мене си гледам. Пали съм краката към Яне. Тяхна, тяхна. Как да ви гледам? До тебе стои и ти казвам, хвърли в краката, ти му е пърлиш, ама ще пишем със. Си идеш пред него. Браво! Как оранжево, свали ръце. Виж, че тя нищо не казва. Той пъпа. Айде га. Той си така. Айде, тук си има една шанс. Иван! Лови! Ей! Тръгвай с нея, тръгвай! Денка, тръгвай ти! Сашо, наше! Бърсташ се, Иван! Тук си тръгвай! Още! Ко си ти си? Бъркай, бъркай да си вземем. Не, не, давай, да си свали моя. Пусти да влезе. Питане! Ко си тръгвай, бравото, давай. Хората, Галуяна, гледай човека. Иване, иска я. Денка, пас напред. Пас! Ко си, какво говориха? Денка, по-рано там ще опаряш вече. Вярваш ли си? Спаря сериозно. Давай. Браво, Крис, бутай. Хайде, Иване, взе я. Дай, Мартин, дай. Не от тук, а бутай напред и тогава. Добре. Дичо. Дичо. Искам малко ти да ги насъскаш. Кост, тръгви зад гърба на Иван. Айде, пятай! Още не сме се събудили. Ти си, Крис. Бутай на вратата. Кристиане, да не бие. Отлично, Кристиане. Саша, назад. Кост, ти си човек. Ей, браво. Добре, браво, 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 браво. Не бързай. Да, не бързай. Да, не бързай. Не тука. Кристиане, внимаваш и ерита. Ко си ела при Кристо? Айде, Марки, покажи се някъде, бе. Бери, търгни. Ти си, Кристиане, с него. Ето е, Крис. А то трябва малко да стижи, бе. Едно напред. Дай назад, Сашо. Ей, двама назад. Ние се искаме да отнизнесем. Ко си ела назад към Крис? Има, няма да дам. Назад към Крис. Ето я. Браво, Као! Неки ти си! Дъркай. Дай, Као, не! Не и двамата! Браво, браво! Стъпи, браво, стъпи! Неки ти си! Пърси пас, Као! Специален за теб, има човек! Браво, живо играе! Дай, Сърлей! Сашко, прикрей! Стой, стой, стой! Дай, Сърлей! Пас напред! Браво, Као! Здраво, здраво, здраво! Браво, Као! Се! Извини се! Ко си, ти си? Ти, дай, връщай. Марки, връщай. Сашо и Ники. Връщай, хващай хора, Калуяне. Местата, хората. Казвай, момче. Отзад, човек, хвани. Крис, не с голямата крачка, Крис! Ко си поте напред? Ти си!
Отай! Двама на един! Лъжи го! Пас вече! Ники, ти си! Зашто назад! Ники, гориш! Тръгвай, Мартине! Пас! Ники, гориш! Не всеки път. Смяна, Калуян и Мартин при мен. Лежи на падато, бягайте в дясно. Чакай, само смяна, чакай. Смяна има. 4, 1. Давай, нищо да ще мина. Ела тук да искаш да търпа на нито тръгвам. Айде! Лекоси! Опитах се на това бърза! Айде, Кристиане, къде си там на другия край, бе? Кристиане, бързай! Браво, Крис! Ники, тръгвай да правя пута, че бързо! Ники, би! Добре, овче! Обяснете ми как пазите тия хора. Два гола така ми правят. Ба! Един път ви направих забележка. Сашо, не си взимаш от тук. Втори гол така ми правят. Сашо. Това вече не е грешно. Браво, Ники, ти си! Обърни, ако можеш! Ники, има си съдя, не бих ми нашия тяхна... Назад, Кос. Добре, напред, което правиш. Слушаш ли ме като говоря? Назад. Саш, горе. Сам си, Крис. Браво! Ляв края, Косио. Айде, Вики. Дай, Вики. Саш, ще ме удар. Пас! Сашо, не. Пейш, Косио, зад дърбана. Вики, връщи назад. Пас. Ето, Саш, горе. Браво! Карме. Браво, е пасо, бе! Защото един милион пъти ви обяснявам. Чуваш ли ме? Не е лъртиеш да станеш в линията на противника. Да се чуди той как да ти я подаде. Ами да се дръпнеш, да има къде да мине тая топка. Ви, Сашо биеш! Сашо биеш! Ей, от сега дойде и тука ми се скри. Как да ти я подаде? Саше! Саше! Саше, ти си. Браво, Саше, пак. Саше, вътрешната пърни. Нема един да поеме малко отговорност. Какво се така стои? Айде! Снимател! Ей, Кристиан, на другия край. Кристи си! Играй! Саше, ти е горал веднак! Браво! И ти! Това е за тебе, не е за мене! Синьо играе! Ники! Ти е горал на Сашо! Овен час Кристиан погледа човека, къде ще изпълнява тъж место да си паря човек! Саше, от движение! Движение без топка, Саше! Сашко, движение без топка. Сляво, дясно, изглъжи го. Долу, ясно ли? Долу, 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 долу. Айде, лате пак тук. Дръпнете се малко назад. Косио, дръпни се малко назад. Не, не, не. Аз съм. Кажи се, изнимавай. Косио, гърба. Ники, пет крачки назад. Айде, Марти. Айде, Ники, би. Сашо, той. Сашо, той. Така, не му води хора. Затваряй го. Ето, Зетия. Косио, пас. Помолих те нещо, бе, приятелю. Играй. Стреля. Първият път я би. Сашо, сега! Ник, Ник, Косо, бърстъч! Ники, отивай бързо! Тук ти правиме! Ники, на крак! Ники, на крак! Ники, пред него се покажи! Долу я свали! Ето го от Ники! Сашо, ти си! Тебе, понето се тича, Косо, като гледам, не му се тича. Косо, тръгвай! Ники, тръгвай! Дайте си я! А, така! Валя долу. А, хубав пас, нищо. Това ще трябва. Давай! А, така! Левачка! Ники в средата! Чудесна! Не се изпърляй! Вътре! Перфектна! Би там! Ники, би там! Коси удар! Би! Дай, Сашо! Няма, не спирай! Няма кой! Казах ти нещо! Не спал, не спал. Гледай топката сам. Ти! Браво! Зад. Яре, кой пазиш? Мак не го пазиш, минимум зад гърба, бе, момче! Добре, кора. Смена, Косио. Идвай.
Дени, ела малко. Криси, ела и ти. Ти в ляво, ти застави да играеш дясно. И се връщай да си плащаш дясно, Марти. Айде да видя днес към. Тино, остави на Мартин да хвърля. Ники, назад. Айде, Тино, напред. Ти си Коко. Един да остане! Баста, Дани! Айде, поемай и стреляй! Дай, вкарвай! Нищо, браво, Дани! Супер! Дани, назад, там стой! Дани, Пазов, две крачки назад! Говорил ли съм, че като тръгне Ивчо, един задължително да остава в клонговите? Наляво две! А, така! Айде, Дани! Ты видишь? А ты сюда. Да, нравится.
Кина. Удар! Добре, Пазов. Искаш му пас, предложил му се, как ти я пусне топката на тия поле и ти тръгваш да бяваш от топ. Би! Дани! Ти ги знае! Играй! Пас на копи! Пак! Дай! Внимателно! Пас! Пази я, Марк, пази я! Браво! Виж ме, малко! 10 пъти го достиг това. Дани, тук трябва 10 пъти на теб да ти го идва. Добре, бе, Брамбар. Тръгвай. Сам. Пас вече. Добре, Коки. Пас на Дани. Дани, хората плътно. Дани в краката. Краката, не, коляното. Оп. Ники. Демо. Ники. Риска, давай напред, не му води хора. Ей, тук ще ти на центъра. Дай на сам Тики! На центъра на тупо! Се послужи, Марти! Дари би! Дари би! Осми, излез от Влез да може да ти е хвърли! Сам си, сам си! Тръгвай! Пас вече! Не, чо, ако... Не, не чакай да се поеме и тогава... Колко диагонал? Дай на линия! Дай да стъпи, бе! Браво! Колко диагонал? Удар! Браво, ще пас! Играм! По-бързичко! Дай, че той Кристиан... Разбрахте от това близко до хората. Аз ще пазвам. Това ли е близко на 10 метра? Стани плътно до него. Там. Готове. Ники, готове. Пред. Колко осва? Айде, биле! Мата я. Трети гол, така ще ви скара. Чудесно! Браво, Дани! Браво, Дани! Опитва отзад нещо да държи. Другите, стоите, не ви интересува. Дали ще е 5, дали ще е 10. Дари 5 крачки назад, черита! Искам ти да я вземеш! Ето я! Войно! Ники! Дари! Напръсти! Дай му на двойно с Ники! Марти! И е гол! Не е само да отидеш да застанеш пред защитника. Абе, пас, бе! Доста, пас вътре! Не ми
ми го превръщай на стрелбище дома. Пас вътре. Ники, събери се вътре до Марко. Искам да я вземеш. Нино играе. Покажи се! Ма тръпнете се назад, пречете на съдята 1000 пъти. Добре, не бързай. Идеално. Добре. Играй! Внимателно! Коко стъпи здраво, Коко! Боби, ти си! Браво, Бобка, сам си! Лъжи го! Лутай! Само леска. Само. Пасташ! Кой па? Ми обясни. Крис, стръчишка. Отдохниш? Е така, здраво бе голямо. Бутай, преземай пространство. Колко да не е в нас. Иване, ще искаш ли? Не, не. Сам ти правиш главоболие. Сам, сам, сам. Защото имаш един пас да дадеш, не имаш нищо повече. Играй. На Ник. Трябва ли аз да викна, той да се усети? А, не, апи мен. Чуй ме, момче, бутам го отзад, свидя съм го, що ми реагираш така? Много си малък да ми реагираш така. Дай при треньор, дай при треньор. Пусти глупостта, бе. Стай си там бързо. Ще ми реагираш така ти. Играме. Тук е, ела се предложи. Дай, дай, оранжево. Нямаш паси да най-обесвете. Лепо назад, лепо назад, че ще удари. Внимателно! Играй! Същи си!
Давай, то се спрани. Браво. Дени, Дени, Дени. Сами Дени се отвори тежка. Сами. Другите само гледат и викат Дени, Дени. Сами. И не чу от това. Трябва да се гави се бури. Другите ни е страх да влезем в един бокс. Дейка, добре ли си? Напред е дълга, Боби. Дълга.